Сега следва обичаят топене на китки, който предсказва каква ще е годината. Богата, плодородна или пък с неочаквани гости. Да видим как изглежда този пъстър жив празник в Разлог. Репортерът ни в Благоевград Станислава Николова е сред празнуващите. Здравей, Станислава! Здравейте! Здравейте в този прекрасен предпразничен ден, в навечерието на Георгиов ден. Вижте колко е хубаво времето. Ние се намираме в Разлог. Тук сме за едно конкретно нещо. Да ви представим една запазена традиция от векове, както казахте и вие. Но всъщност днешната традиция, която ще покажем, днешния обичай, който ще покажем, топенето на георгиовски китки, не е единствения запазен. Тук всички обичаи са запазени. Те всички са много интересни. Местните сватби, местните чауши, кукери, така наречени, но много се отклоних от темата. Нека да се върнем отново за днешния обичай. Днешното топене на георгиовски китки. Сега с нас е госпожа Колина, секретар на читалището, която малко повече ще ни разясни за този обичай. Госпожо Колина, здравейте в прекрасния предпразничен ден. Разкажете ни всъщност какво представлява този обичай, от кога започва подготовката за него. Здравейте и добре дошли в Разлог, града, чието население има невероятното умение да пази, съхранява и пренася традициите в бъдещето. Георгиов ден е един от най-светлият пролетен празник. Празникът, който е свързан с изключително много обреди. Всичките тези обреди са насочени към това да са плодовити овцете, да са здрави хората, да се ражда много на полето и, разбира се, благоденствието. Конкретният обичай, наречен топене на китки, или в Разлог му казваме топене на белези, всъщност започва в навечерието на Георгиов ден на 5 май. В миналото, това, което са ни разказали нашите баби, което е останало като спомен за самата традиция, те се събирали в широк двор на едно момичето, което тази година ще вади китките. Тоест, това задължително е била първородна мома. Най-голямата в семейството. Първата родена в семейството, да. Точно така. Да. На широк двор, сред цъфналата вече природа, изключително така красиво, изключително емоционално, заредено с всички тонове на природата, се е случвал този ритуал, който е вещаял бъдещия брак на младите момичета. В два кюпа, това се казва... Пак за любов говорим, тази вечна тема за любовта. Няма как, особено пролет, не можем да говорим за нещо различно от любовта. Слагали се два кюпа. Ние можем да видим всъщност тук. Това са кюповете и сега момчетата ще донесат и другия кюп. Двата кюпа се препасвали с пояс. Пояс, който се ползва за връзване на кръста на мъжете. Тази символика всъщност е... Нека минем малко по-назад, за да може да покажем. Разбира се. Тази символика на двата кюпа, вързани с аления пояс, всъщност е символа на брачната двойка, защото младите момичета, знаете, от момента, в който се замумят, мислят за това, кой ще бъде техният избранник, какво щастливо бъдеще ги чака. И всъщност в тези два кюпа, момчета един до друг може да ги сложите, да. В тези два кюпа, на вечерието на Георгиов ден, всички моми топят своите китки. Китките наричаме белези, защото на всяка китка реално има поставен белег, дали е обичка, дали е герданче, дали е гривничка. Или нещо, пръстенче, с което те да си познаят китката на утрешния ден. Точно така. И всъщност изключително важна част от топенето на китките било това, момчетата, ергените, да нямат достъп до белезите, защото те целяли през нощта, ако може да откраднат китките, да създадат неудобство на момичетата, като им откраднат китките, като им вземат белезите, пръстенчетата. Затова се слагало обикновено под трендафил и цяла нощ стопаните на двора били така много бодри и следели някой да не измъкне тези китките. крадливи ергени. Да. Големи закачки правили и момчетата с този ритуал. Обикновено слагали жаба в кюпа, за да може момичетата като бръкнат да изпитат паниката. Може ли сега направо да покажем ваденето всъщност на китките, тъй като и времето ни е ограничено? Да разкажете нещо повече за това? Да, момичетата пеели, певиците се свъртали около кюпа с китките и пеели обикновено георгиовска песен. Само ще кажа, че имало значение каква ще бъде песента според това каква била зимата. Ако зимата не била добра и вещаяла по-слабо плодородие, тогава се пеела тъжна песен. Тази песен, която сега пеят момичета, е веселата песен.
защото зимата е била топла и се очаква нивята да родят добри плодове. Всъщност, Да? Прекрасни сте, момичета, прекрасен глас имате. Може ли сега да ни покажете всъщност обичая с ваденето и наричането на китките и да ни кажете защо е толкова важен за вас? Какво означава? Заповядайте. Айде се, моми, да извадиме чичетата, да видим на коя каков късмет, че се падне. С нощи я ги топих, отила съм прва рожба в семейството. Ама я предлагам се Теодора да ги извади като последна рожба. Заповядай, покажи ни какво ти се пада на теб. Ето така да отворим малко. Тая читка майстор Диогерин да вземе. Чия е? Моята! Опа, объркахме китките. И сега какво се случва? Не сте спали тая нощ да турите жаба и се да ни гледате сеире. Айде, Теодора, вади друга читка. Тая читка Терзия оставащия да вземе. На кой е? Леле, тая е моята. Страхотно, страхотно. Колеги, всъщност така продължава обичая тук в Разлог. Този обичай се изпълнява не само тук, изпълнява се и в Добринище. Пак искам да кажа, че това е изключително запазена традиция. Местните жители казват, че тя се предава от 500 години насам, абсолютно по същия начин, както е била и едно време. Аз оставам тук, тъй като ми е изключително интересно да видя какво ще се случи и какво ще бъде наричането за младите младоженци. Така че това е за сега от тук. Всичко добро! Всичко добро и на вас. Там голямо бъркане в тези гърнета. Голямо. Ау, жабата, видя ли чудо? А ти като бръкна в какво извади оттам? В следващия разговор. В следващия разговор. Добре, щом казваш.